Здравей, Валя, честит рожден ден! От сърце ти желая да си много здрава, много усмихната, да те слушат децата, зетовете да слушат. И миналата година беше булка, тая година или до година вече да има люлка, да се радваш на внуци. И внуците вече пък да не слушат много. Поздрави от цялото семейство и най-много от малкия Мони. Весел празник и надявам се доскоро, ако ме поканите в Търговище някой път, най-накрая. Весел празник, чао! Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Честит рожден ден и от мен. Честит юбилей, Валя! Искам да пожелая много здраве, много щастие, много усмивки и нека прекрасното семейство, което си създава, все така да ни служи за пример и някакъв идеал в живота. Мисля, че до този момент вече си успяла да създадеш най-прекрасното нещо и да отгледаш най-прекрасните дъщери на света, за които искрено те поздравявам. И най-важното от тук нататък е те да се опитат да вземат твоята мъдрост и да я въплътят в своите бъдни поколения. Пожелавам прекрасен празник и да се видим и на следващия юбилей. Здрасти, уважаема госпожа Валентина Цекова-Георова! Много се радвам, че имам честта да те поздравя за твоят рожден ден, твоят юбилей и да ти пожелая много здраве, много щастие, много да бъдеш обичана, все така вярна фенка да си ми, да си жена на депутат и занапред от Великото народно събрание, майка на тези прекрасни две близначки и разбира се, както традицията повелява, аз съм ти подготвил една малка изненада заедно с моите колеги. Затова нека следващата любима песен твоя да започне сега! Както виждаш, купона е в пълната си пара. Продължаваме да се веселиме специално за теб. Честит празник, много щастие и от всички честит юбилей! Мисля, страхотно се получи.